Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Вторник. Овен. Повечето задължения ще ви отнемат почти целия ден. Не се обвинявайте, че не сте преценили правилно силите си. Имате ги, но не сте готови да насочите енергията си към поставената цел. Телец. Уверени сте в силите си и ще успеете във всички занимания, като ги завършите до края на деня. Обмислете възможностите за стабилизиране на финансовото си състояние. Близнаци. Мнението и идеите ви ще бъдат чути от вашите колеги. Единствените проблеми са породени от сутринната разправия с децата ви, която ви пречи да работите активно, защото постоянно мислите за тях. Рак. Не се поддавайте на изкушения, свързани с рисковани действия. Подтикват ви ваши приятели. Те знаят добре, че ако се захванете с нещо, винаги го завършвате. Лъв. Отново сте във властта на емоцията и прекалената ви чувствителност пречи на реалната преценка на ставащото в този ден. Работата, с която сте се захванали, изисква много усилия. Дева. Причината да сте напрегнати е породена от незавършени задачи, които сте изоставили заради други задължения. Днес е добре да ги приключите и да обмислите бъдещите. Днес е добре да ги приключите и да обмислите бъдещите си планове. Везни. Не сте освободени и от делови разговори, и от съвещания с вашите колеги и началници. Ще са успешни и ползотворни, ако запазите спокойствие и не показвате лошото си настроение. Скорпион. Разправия с ваш колега ви действа потискащо, но не ви позволява да се отказвате от задълженията си. За да изясните чувствата си, излезте извън вашия офис. Стрелец. Пазете се от непредвидени сблъсъци на мнения с вашите колеги. Запознанства, които не са подходящи за вас, може да ви отклонят от поетия път. Не е изключено за провал професионалните ви планове. Козирог. Позволено е да се преборите с егоизма си и с менталните си стремежи. За трудностите по пътя ви не е виновен никой освен вас. Справете се сами с тях. Престанете да търсите странични причини за ваше оправдание. Водолей. Подвластни сте на промени заради стремеж да докажете, че сте готови за новите си задължения. Въоръжете се с търпение и не се противопоставите на хората от обкръжението си. Риби. Търпението и коректното отношение към всички е трамплин за вашите нови успехи. Деловите разговори са успешни, но не забравяйте, че не бива да подписвате документи с неясно съдържание. Договорите за кредитиране или съдружие оставете за следващите дни. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.